20 години, осъществени идеи, усилия, личностно и професионално израстване в областта на медицината и менажирането. За медицински център Кортекс всичко това е една сбъдната мечта с поглед в бъдещето. Началото е поставено през далечната 1992 година в Стара Загора, като първият в страната частен медицински кабинет за компютърна диагностика на неврологични заболявания. Започват с основна компютърна апаратура за изследвания на мозъчната биоелектрична активност и мозъчна картография. Постепенно развитието на центъра, задълбочаването на нашата дейност ни доведе до идеи за нейното разширяване. И последователно в годините ние започнахме да доизграждаме първата си идея. Започнайки само като изследване, включихме лекари, специалисти, невролози и започнахме да затваряме цикъла преглед, диагностика. Постепенно закупувахме нови апаратури за изследване на периферната нервна система, включвахме нови и нови хора, до момента, в който започнахме да затваряме цикъла преглед, диагностика и лечебна дейност на хората с неврологични заболявания. С течение на времето се включват специализирани неврологични прегледи, разширявайки цикъла преглед, диагностика, лечение на пациенти с неврологични заболявания на централната нервна система. Последователното развитие на дейността води до внедряване на нова компютърна апаратура за изследване на периферната нервна система. През 1996 година, премествайки се в София да работим, включихме в дейността на центъра допълнителни специалисти, детски невролог, психиатър, психолог и диетолог, тъй като решихме да разглеждаме нещата в тяхната цялост. Човешкият организъм не е само нерви и мускули, а е едно цяло, което е важно да бъде лекувано с една обща картина. И така постепенно, изграждайки нашето развитие, ние днес вече притежаваме цялата гама изследвания на централна, периферна, вегетативна нервна система, аудиометрия, видеонистагмография, всичко, което е необходимо в така наречената функционална диагностика. Това е началната, първата фаза на диагностиката на централната и периферна нервна система. Тези изследвания, които провеждаме, са абсолютно безвредни, абсолютно безболезнени и дават информация на лекарите за началния, първия стадий на развитие на болестта. Държа да кажа в самото начало думи на искрена благодарност на доцент Стефан Стоянов, който беше нашия първи медицински управител. За съжаление, той вече не е между нас, но на него всичките следващи поколения лекари, които той обучи, дължим да окажем признателност за това, че просто той научи своите пациенти и лекарите, които обучаваше, на тази така необходима човещина в отношението към човешкото здраве и на комплексното гледане, виждане на човека в неговата цялост. Развитието на дейността води до разширяване в посока на физиотерапията. Защото в стремежа си да направим комплексност в лечебната дейност, казва госпожа Лазова, ние установихме, че почти 90 на 100 от неврологичните заболявания имат нужда от допълнително лечение без лекарства. И сега вече на нашата 20 годишнина имаме една модерно оборудвана физиотерапия с всички най-добри уреди в сферата на физиотерапевтичната дейност. За да можем да бъдем полезни на нашите пациенти, ние сме направили контакти с всички основни водещи специалисти в другите области на медицината. Доколкото ние сме високо специализирани в дейността на неврологията, имаме много добри делови връзки с всички наши колеги в областта на рентгеновата диагностика и образната диагностика, скенери, ядрено-магнитен резонанс, което ни е необходимо за изследванията, доколкото нашите изследвания не са образна диагностика, те са функционална. Тук има съществена разлика. Имаме връзка с всички водещи лекари, кардиолози, ортопеди, психолози, психиатри, ендокринолози, така че всеки наш пациент, който има потребност от още нещо, за да бъде изяснено неговото здравословно състояние, той получава на място тази помощ. Всеки наш пациент е приет и обслужен поне от 2 или 3 лекари-специалисти. Т.е. той го приема основен невролог, консултира го физиотерапевт, работи с него рехабилитатор. Така че в целият този 10-15 дневен период на процедури той непрекъснато е обгрижван и ако в този период се налага още нещо като изследване, то бива организирано и извършено от нас. Поколенията млади лекари с достоинство и завиден успех продължават завещаните им умения и утвърждават традициите на добрата медицинска практика в центъра. Поемайки управлението на медицинската дейност преди 3 години, доктор Георги Петрешковски продължава утвърдените позиции и допринася съзнанията и отношението си към пациентите за добрия имидж на медицинския център.
От самото си създаване и до днес Медицински център Кортекс се занимава и се развива предимно в областта на неврологията. Затова бих искал да изтъкна някои от заболяванията, които традиционно в нашия център се диагностицират, изследват и лекуват. Заболяванията в неврологията могат най-общо да бъдат разделени на заболявания на централната нервна система и на периферната нервна система. В заболяванията на централната нервна система не бива да забравяме, че тук се включват не само заболяванията на главния мозък, но така също и заболяванията на гръбначния мозък, който се намира поместен в гръбначния стълб, който виждате на картината пред вас. А заболяванията на периферната нервна система са всички онези структури, които излизат навън от главния и от гръбначния мозък. Традиция при нас е да се занимаваме с различните засягания на периферната нервна система, в частност радикулити и радикулопатии, това са коренчевите увреди, различните видове плексити и плексопатии, съответно шийни, раменни, поясни, така също и невритите. Освен заболяванията на централната и периферната нервна система, бих искал тук да включа и отоневрологичните заболявания. Отоневрологичните заболявания са заболявания, свързани с нарушения най-общо на равновесието и на съответният равновесен апарат, вестибуларният апарат. В Медицински център Кортекс работят и специалисти психиатри, психотерапевти и психолози, така че при нас се извършва диагностициране, наблюдение и лечение и на психични заболявания, като тук влизат съответно шизофрении, различните видове невротични разстройства, като различни тревожни разстройства, депресивни разстройства, други афективни разстройства, заекване, тикови разстройства, така също и наркоманиите и алкохолната болест, не на последно място. Значителна част от разширената дейност на центъра е успешно работещата вече 9 години служба по трудова медицина. Разработени са унифицирани пакети документи за обслужване, за оценка на всички рискове при работа, за картотекиране на работните места, съобразени с параметрите на работната среда. Службата по трудова медицина създадахме 2004 година. С влизането в сила на Закона за здравословните и безопасни условия на труд се появи и голямата нужда от този вид фирми на пазара и предлагането на този вид услуги. От тогава вече 9 години предлагаме пълно комплексно обслужване на фирмите, на работодателите и на заетите в тях лица по здравословни и безопасни условия на труд. Предлагаме пълен пакет услуги, оценка на риска на работните места, на специфични трудови дейности, здравно обслужване на заетите лица, консултиране на работодателите. Във връзка с нормативната уредба имаме връзки с доста браншови организации, като се стараем да направим експертен прочит на промените в нормативната уредба за всеки отделен клиент, за всеки отделен бранш и съответната фирма. Предлагаме също така и профилактичните периодични прегледи, първичните профилактични прегледи съвместно, разбира се, с Медицински център Кортекс. Едно от постиженията на центъра е неговата социална политика. За многобройните пациенти са направени специални социални придобивки. Всички ползват отстъпки и намаления. Реализирани са няколко специални екипни програми, като комплекс лечебна дейност, при които част от процедурите са безплатни. Другото, което си заслужава да бъде споделено, това е една сериозна грижа на ръководство на центъра за израстването на нашите кадри. Всички специалисти, които работят при нас, имат поне 2 медицински специалности и ние не пропускаме никакъв национален или международен симпозиум, на който те могат да присъстват, за да вземат нова информация в областта на неврологията. Дали било в физиотерапията, дали е в национален или международен мащаб, центъра осигурява за своя сметка обучението на нашите кадри. Голямата новост, която има много добри резултати в лечебната дейност, е озоновата терапия. За съжаление, тя не е приела още гражданственост у нас, в цяла модерна Европа. Вече
Повече от 20 години медицинските центрове и болници работят с озонова апаратура. Ние работим вече 6 години с озонова терапия, съчетаваме с квантовата терапия. Това са две много модерни апаратни установки, които комбинирани, тъй като имаме възможност да направим над 22 комбинации на физиотерапевтичните процедури, те дават много добър ефект. При нас работят хора, които не са меркантилни, а носят лекарската професия в душата си. Това се отразява добре на цялата наша дейност.